предупредя. Остави я на мира. Аз имам грижата. Анаболите са много опасни. Излишно е да ти обяснявам. Тя е във върхова форма. Не й провали шампионата. Аз съм нейн лекар. Разкарай се. Става дума за здравето й. Като нейн приятел би трябвало да я пазиш. Като нейн приятел и треньор, ти забранявам да се бъркаш. Чули? Момичета, открих спален чувал. Сака ти е пълен с дрехи. Качва се! Какво ще правим? Идва ли? Скрийте се под леглата. По-бързо. Сигурна ли си, че не бъркаш? Заминавам след обяд. Не говори така силно. Какво ще каже баща ти, когато разбере? Ще бъда далеко и няма да има избор. Да, не мислех, че ще посмееш да тръгнеш без разрешение. Нито пък аз, но край, решила съм. Тръгвам с Роберто. Къде са ми чехлите? Сигурно под леглото. Не са тук! Ето, намери ги. Да, благодаря. Мария! Баща ми! Ако види този багаж, остани тук. Чули? Да. Да. Слушай, много е тихо. Къде са децата? Ами, не знам. Може би са в градината. Добре, утре ще имаш грижата за малките, за Ману и Елена. Няма страшно. Не забравяй да купиш пелени, че свършиха. Няма, ще им купя. Какво ти? На мен ли? Нищо ми няма. Защо? Мъчно ми е, че Рут и майка и заминават и... Рут тук ли? Да. Ще я поздравя. Не дай. Не бива да влизаш, татко, приоблича се. Накапа си блузата и... Добре, поздрави от мен. Аз бързам. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Шашна ме. Как лъжеш само? Да, чак ми стана неудобно. Да идем да купим фенерче. Добре. Ще ми трябва. Вземи и това. Да вървим. Наистина ще замине. Какво да правим сега? Не знам, но не бива да позволяваме да избяга. Имам идея. Идвайте. Първо аз. Не, отказвам. Не ти ли харесва? Естествено. Според мен е добре. Предлагам ви разумна цена. Не давам нито песета повече. Това ли е последната ти дума? Да. Никакви преговори повече. Постарай се да бъдеш по-разумен. Добре. Няма сделка. Сигурни ли сте? Почакай, Начо. Няма ли да размислиш? При никакви обстоятелства? Тогава край на преговорите. Добре, ле. Почакай малко, тъпишон. Защо? Само защото става дума за теб. Готов съм да стигна до... Много е. Ти мълчи. Така ми хареса повече. Какви ги говориш? Да не си полудял. Ето. С това. Но... Маквай! Приеми, че си ме победил. И да престанем да спорим. Нашата последна оферта. Става! Готово. Подпиши двата договора и край. Изгубихме доста време. Направо ме обра, да знаеш. Подписвай. Хайде, този за теб. Честито, имам си нов дом. Много скапани мебели. Знаеш ли какво ще направя най-напред? Ще отваря прозорец тук. Какво правиш? Не дай! Защо? Изчакай поне една седмица. Нали си е моя, купих си я. Това си е мой дом. Мой дом! Масата не се продава. Ще си го чета, когато се храни. Защо го направи? Човече, времето ви изтече. Можете да се сбогувате с идилията си. Смятам да направя основен ремонт на всичко. Горе ще отворя увеселително заведение. Ще ви паднат документите. Я ти тръгвай пред мен. Довиждане. Да, знам, той е идиот по рождение, наясно съм. Но му продадохме къщата. Да, за половин милион по-малко. И ще ни я разсипе. Виж какво направи масата. Сега как ще я почистя? Здравей. Здравейте.
Готова ли сте, докторе? И още как. Ще стана нов човек. Забелязала ли си го? По цял ден я тъпче с разни хапчета. Аз отивам да поздравя Барбара. Добре. Ще се видим. Здравей. Какво? Изгуби ли форма? Да, малко. Слушай, би ли ми ги показала? Какво по-точно? Хапчетата, с които те тъпче Педро. Остави ме на мира. Покажи ми ги. Стой, Мирна. Не бива да взимаш тази отрова. Защо не? Противопоказни са, ще се разболееш. Какво ми препоръчваш? Спагети за златен медал? Защо не? Комбинирани с витамини. Поне няма да си навредиш на здравето. Слушай, наистина искам да ме оставиш. Барбара! Матиас, нали? Щяхте да вечерите с приятели. Да, но си забравих лекарствата. Мислех, че съм и в джоба. Не ви трябват лекарства. Здрав сте като бик. Когато вечерям навън, получавам киселини и не мога да спя. Кажете къде са. Не, остави на мен. Не помня къде са. Ще ги намеря сам. Тук някъде са. Ето тук. Да видим кой е тук. Аз съм миличко. Как си? Много добре. Ева! Добре дошла, момичето ми. Как си? Разбрах, че идваш да живееш тук. Да. Разговаряли сте с Марсиал? Много сме щастливи, че ще живееш в нашия дом. Хайде, дай ми целувчица. Ще ме прощавате. Разбрахме се да вечеряме с приятели, но си забравих хапчетата. Не мога да ги намеря. Сигурно са в спалнята. Какво означава това? Опитах се да му обясня, постарах се. Какво ли не му приказвах, но той без да се замисли реши, че идваш да живееш с нас двамата. Обяснението е много просто. Матиас, искаме да живеем сами и точка. Как да му го кажа в очите? Момиче, подмоста ли да го пратя да спи, а? Не дай да си търсиш извинения. Ще му помогнем да наеме друго жилище или ние ще се изнесем? Ева, никак не ми е лесно. Марсиал, ако се решиш, знаеш къде да ме намериш. Почакай, моля. Ако нямаш нищо ново за казване, не ми се обаждай. Какъв човек си само? Почакай. А най-после ги намерих. Бяха в гардероба. Деца, аз тръгвам, че закъснях. И аз си тръгвам. Много добре. Так му ще слезем заедно. Довиждане, Марсиал. Тръгвам с най-красивото нещо от този дом. Погледни я само колко е кръшна. Виждал съм го. Толкова красиво нещо. Сега излезе, че аз съм лошият герой в сериала, а? Хем лош, хем глупав. И от добрината си патя. Само оставаше и да съм грозен. Помниш ли как щеше да се пребие баща ти, когато падна по стълбите? Да, доста ни изплаши. Не повече от теб, когато счупи прозореца с топката. Много неща сме преживели в този дом. Да. Помниш ли с колко любов подредих на всичко? Най-вече пияното. Да, пияното на Елена. А този плешивец си позволи да ни рисува по стените. Здравей! Здравейте! Каква е занада? Здравейте! Здравей, Начо, радвам се, че сте си у дома. Дай целувка. Здравей, как си? Добре. Бързаме да ви кажем нещо. Мисля, че знам за какво става дума. Не бъди много сигурен. Не е нужно да си ясновидец. Лича ви по физиономиите, разказвайте. Напълно си права. Отново живеем заедно. Видя ли? Знаех си, че ще стане така. Поздравявам ви. Благодаря ти. Тази е едната новина. А другата? Има и друго. Сестра ми и съпруга ти се местят да живеят тук. Зет ми е подписал нов работен договор. Ти ми беше споменал. Харесват този тип жилища. Тяхното било подобно на вашето. И имат желание да купят къщата ви. Първо държат да я видят. Какво каза? Нали чу, знам, че търсите купувач. Естествено. Намерихме ви. Споменахме им и те са заинтересовани. Да, но... Остави го да довърши. Да. Това е, приемат цената, искат да купят къщата. Осигурили са да им отпуснат кредит от фирмата. Всичко е наред. Невъзможно е. Ако искате, ще дойдем да огледаме къщата заедно.
Говорим сериозно? Да. Ние също, Силвия. Вече продадохме къщата. Преди 3 часа. И за 500 000 по-малко. Не мога да повярвам. Лошо. Аз се надявах да спечеля точки пред Балдазът. Пак се изложих. Пак ламата. Нямам време. Никакво време. Няма да успея. За какво нямаш време? За нищо. Само така си говоря. Мария, имаш ли една минутка? Не, нямам никакво време. Исках да ти кажа... Не сега. Пази Ману и Елена, докато дойде дядо, защото аз не мога. Поне ми и слушай. Нямам никакво време, Чечо. Остави за после. Чечо, върви си. Чечо, върви си. Ще поговорим с Мария, за да я помолим да не заминава. Дори няма да ви погледне. Я почакай. Ела тук, Анита. Сетих се. Какво можеш да направиш? Дръж здраво вратата, за да не може Мария да излезе. Стискайте дръжката, докато се върна. Почакайте, сега идвам. Какво ще правим? Ще я помолим да не заминава. Усни ме. Мария, не искаме да заминаваш. Затвори вратата, че бързам. Видя ли? Казва, че много била бързала. Дай на мен. Мария, не искам да спя сама в стаята. Добре, Анита, прави каквото искаш. Махни се оттам. Какво правиш? Кажи де. С това въже ще я спрем да не избяга. Само гледайте. Ако дядо разбере, че му взимаш нещата... За общото благо е. Ще ни се сърди. Спешно е. Нямаме друг избор. Докато го вържиш, аз ще дърпам. Ама, Чечо, не дърпай вратата, пусни я. Чечо! Не я държим. Пристани, моля те, трябва да вървя. Бързам. Вие полудяхте ли? Не може да се отвори, залепена е. Не ми я душигичките ви. Моля ви, трябва да вървя. Отворете или ще скоча през прозореца. Щела да скочи през прозореца, каза. Глупости, тя ни лъже. Да не е толкова лесно да скочи. Аз мога, но тя няма да посмее. Видя ли? Вече се отказа. Какъв беше този звук? Дано не е скочила през прозореца. Мария, почакай! Мария! Мария! Добро утро, Начо. Много си ранобунен. Не мога да спя по цели нощи и сънувам ламата. Посещение. Как е маят, Начита? Искаш ли едно кафенце? Не искам. Аз съм твоят печелив жокер. Не искаш? Не, благодаря. Щом Начо не иска кафе, значи няма да прага. Отивам да събудя децата. Добре. Остана само един нерешен въпрос. Да чуем. Идвам да ти направя незабравима услуга. Слушай добре. Част от парите ще ти ги платя в облигации и ще станеш собственик на недвижим имот в просперираща държава. Шегуваш се. Дори не си го помисли. Помисли си. Слушай ме какво ще ти кажа. Сърцето ме боли от преговорите, които водих с теб за продажбата. Няма да променя нито една запетайка. Много слабо сърце имало момчето. Знаеш ли къде ти е проблемът? Ако не променим клаузата, и мен ще ме заболи сърцето и ще скъсам договора. Способен си да скъсаш договора? Искаш ли да видиш? Чакай. Моето копие? Скъсай го. Скъсай го. Да видим дали си способен. Скъсай де. Много си отворен. Скъсай го, скъсай го. Ще има да ме гониш да го подпиша отново. Ти ще ме гониш, за да го подпишем отново. Ами, и ще плачеш. Защо го скъсах? Как го скъсах? Може да не го преразглеждаме. Казах ли ти? Виждаш ли? Само приказките са ти много. Празнодумец, това си ти. Стига де. Празнодумец, приказки и нищо друго. Начо. Празнодумец, празнодумец. Начо. Какво? Може ли да вляза? Да, да, влизай, Хуани. Господинът е дошъл да ми губи времето. Така ли? Губи ти времето, а? Щял да го скъса, празнодумеца. Гледай! Гледай как се къса договор заради една запетайка. Какво правиш? Защо така? Не ли виждаш?
Ще си останеш до края на дните в този кокошарник, тъпишон. Ти ме разби ламата. Защо? Ламата? Ламата? Какво стана, Начо? Хуани! Къщата е свободна за семейството на Борх. Ами този? Отървахме се. Всъщност, аз се радвам. Той изобщо не ми допадаше. Добре, че си била там, за да й помогнеш. Изписаха ли я вече? Предполагам, че да. Завеждащият интензивното каза, че ще държи 24 часа под наблюдение. Ще намина да я видя по-късно. Някой ще вземе ли и срамежливото парченце? Без мен. Не се притеснявай, вземи го. Днес изяде само 12. Защото съм на диета. Ако наистина гаджето я тъпче с хапчета, значи е истинско прасе. Нали? Той би го тикнала зад решетките. Той си истински престъпник. Докторки, имате посещение. Барбара, каква изненада. Здравей. Идвам от болницата. Искам да поговорим. Марсиел. Разбира се. Да си купим по-нещо сладко, а? Да, и ще ми дадеш жълтите страници, че ми трябват. Става. Довиждане. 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 Как си? Слушай, ужасно съжалявам за вчера. Я стига, забрави. Важното е да се оправиш. Едно кафе? Не, благодаря. Сядай. Разказвай, какво става? На никого не съм казвала досега, но от доста време взимам анаболи и стероиди. Сега Педро иска да премина на инсулин. Това е прекалено. Трябва да го оставиш. Губя зрение. И менструацията не ми идва. Просто е задължително. Спри преди да е станало късно. Страх ме е. Не за първи път ми призлява, както вчера. Казват, че може да развия тумор на панкреаса. Вярно е. И съм сигурна, че Педро го знае. Раздели се с него. Той те убива. Объркана съм. Ще ви чета на глас. Спрете, изкръща мъжки глас зад кадър. Режисьорът се обърна към... Мъкни! Мъкни! Така, мълчи. Мария, ние те пазим. Няма ли да напуснете стаята ми? Татко, моля те да ми простиш. Вече обсъждахме темата. Седни, защото си с навехнат глезе. Все пък не е справедливо. И кое по-точно не е справедливо? Не виждаш ли как пострадах? Видя ли? Остава аз да изляза виновен, че си скочила през прозореца. Не съм виновна, татко. Те ме заключиха и нямах никакъв избор. Вярно е, но ти искаше да избягаш. Ние не искахме да те няма вкъщи. Заради теб сега и ние сме наказани. Стига, ще замълчите ли. А ти, сядай. Татко. Моля те, татко. Отмени наказанието. Пусни ни поне на двора. Да го отменя, значи. Научаваш, че сестра ти ще бяга, но да не те наказвам. Темата е изчерпана. Край. Така да бъде изчерпана е. Следващия път ще я оставим да избяга, за да не ни наказват. Какъв глупак си! Става дума само за 2 дни. И от кога госпожицата решава сама колко време да отсъства? Съжалявам, татко. Говорим само за 2 дни. Именно. Само 2 дни. Момичето заминава на разходка и след като се прибере, ще разкаже на семейството как я е прекарала. Щях да ти се обадя, когато пристигна. Много мило. Безкрайно ти благодаря. Вече не знам какво да правя с теб, Мария. Лошото е, че изобщо не осъзнаваш. Да. Да. Давам си сметка. Сега ще ви свържа. За теб е. Ало? Здравей, Роберто. Да, чакай. Сега ще ти обясня какво стана. Ние наказани, а госпожицата се обяснява. Не, не съм ти вързала тенекия. Така се случи. Само ако знаеш какво става. Роберто, тя те лъже. Прекара почивните дни с друг. Какви ги говориш? Побъркали се. Дай ми слушалката. Приятел, как е? Така се живее 100 години. И ти не си се изпотил. И днес клиентите се броят на пръсти. Става все по-зле. Като казах зле, та се сетих за Марсиел. Поли, предпочитам да не говорим за него. Както искаш. Рано или късно ще разбера какво става. По-скоро рано. Здравей, Поли. Здравей. Ева. Марсиел? Какво? Казвай, взе ли някакво решение? Да. Много се радвам за теб. Искам да знаеш... Казах ти, че ако нямаш да ми казваш нещо ново, по-добре да не идваш. Искам да ти казвам много нови неща.
Страшно много. Първото е, че няма да изгоня Матиас от къщи. Знаеш ли защо? Защото е грозно. Пълно безобразие е. Не съм казала да го гониш. Ти си безсърдечна спрямо бедния старец, който си има само мен на този свят. Значи си няма почти нищо. Не се прави неинтересна. Говоря ти сериозно. Марсиал, не искам да те слушам повече. Не дей да ме залъгваш. Знам какъв ти е проблема. Я не ми сменяй темата. Не ми се измъквай. Разбрах, че съм се лъгал за теб. Така ли? Да. Ей, не дей така, по-кротко, човек. Не дей да й викаш. Ще кажеш нещо, за което после ще съжаляваш. Ти да мълчиш! Слушай, в моя магазин си. Не го забравяй. Именно. И след като каза вече всичко, можеш да си върнеш. Не, не съм казал всичко. Още не съм свършил. Все си мислех, че имаш сърце. Марсиал, я не ме залъгвай с приказки. Да знаеш, че ще дойда у вас да си прибера вещите. Така ли? Ела още днес след обед си прибери всичките парцалки. Свърши ли? Да. Защо питаш? Пречиш ми на клиентелата. Дръпни се. И да си знаеш, миличка, тръгвам си, но с гордо вдигната глава и накърнено самолюбие. Гордо си самолюбие, че ти не познаваш тези думи. Колкото по-бързо, по-добре не пусни. Добър ден, извинете ме. Здравейте всички. Добър ден, как ми на визитацията? Ужасно бързам. Къде е Борха? Кореспонденцията ви. Добре, обади се на този номер, кажи, че отивам след половин час. Ясно, разбрано. Какво му става на този човек, а? Просто бърза. Все много знаеш. Няма да намери Борха. Излезе ли? Преди 10 минути. Марсиал? Какво? Къде е Борха? Вече си отиде. Как така? Много е рано. Преди 10 минути. И то по лични дела. После ми се кара, ако аз си тръгна по-рано. Къде отиде? Подочух, че помага на балдъзата си да купи къща. Разбрах, че е намерил някаква супер оферта. Доколкото чух, не знам със сигурност. Какво? От дяволите. И аз мисля така. За да изискаш от другите, трябва сам да даваш пример с работното време. Ти как разбра? Понеже се обади Силвия. Вие знаете ли, че те пак... Да, знам. И после. Уговориха се да отидат заедно да я видят. А адреса чули? Е, не мога да знам всичко. Ако трябваше да ви следя всичките, изключено. Марсиал, ако Борха звънне, кажи му, че трябва спешно да говоря с него. Моля те. Ернесто? Няма ли да хапнете? Ще ям по пътя. Този човек се побърка. Какво му става? Просто бърза. Тогава да я кара по-полека. Здравей, Барбара. Закъсняваш. Ами ти? Защо си дошла? Разбрахме се. Нямам оговорки с теб. Сега придружавам Барбара. Върви и се преоблечи. Нямаме време. Педро, искам един съвет. Идвам. Защо не се обличаш? Няма да тренирам. Моля? Няма. Гледайте безмилостните коментари за дълбочени анализи на професор Юлиан Вучков. Специален гост ще бъде професор Крум Кацаров, гастроентеролог. Неделя, 15 октомври, от 20 часа. Само в предаването Времена и нрави по Евроком. Очаквайте в предаването Резонанс на 16 октомври разговор по темата «Готова ли е София за председателството на Съвета на Европейски съюз?» Гости – политическа група 5, общинските съветници Венци Мицов от политическа партия «Глас народен», Иван Велков от политическа партия «Зелените» и Симеон Славчев – независим. И по темата «Сблъсък на лидерства» гост доктор Ирена Тодорова, политолог от Института за дясна политика. Бъдете с нас на 16 октомври от 20 часа само по Евроком. Здравейте, аз съм Светла от Садкова Докатева, от град Смолян, победителката в конкурса Пирин Фолк. Колкото да ми било трудно тук, не искам. Искам да остана тук. Защото, когато се прибера в Смолян и седнем с дядо на терасата и почнем да си пеем, и някакси душата ми се отпуска и не мога да си представя да съм далеч от това нещо. Дядо Стоян се хваща за работа, обаче свободният земеделец не се е навоювал. Последно, през 1885 година,
64 годишен вече, става доброволец в артилерията е бил. Не спира да прави и деца. Най-малкият му син, за който със сигурност знаем, защото има и някои съмнения и предположения, Кирил се казва, е роден, когато дядо Стоян е бил 71 годишен. Гледайте Пътуващо читалище с мен Ивайло Шовски всяка неделя от 10 сутринта по Евелком. Да участвам в шампионата. Какво каза? Ти си напълнила главата. Тя не е виновна. Аз реших. Не можеш да се откажеш от бъдещето си. Бъдеще с хапчета, които я убиват. Момиче, не си търси проблеми и си върви. А ти се преоблечи по-живо. Каза ти, че няма да тренира и се отказва от шампионата. Искам да ти видя гърба. Изчезвай! Не можеш да изоставиш кариерата си точно сега. Послушай ме. Интересувате само да спечелим. Не те е грижа за мен. Вложих много време и сили в теб, за да се окажеш на финала. Да, вложил си време и анаболи. За да стигнеш на върха, ти трябва помощ. Отказвам се от помощта ти. Барбара, чуй ме. Не постъпвай така. Ще си провалиш кариерата. Марта? Барбара. Барбара! Бъди добра и започни от картината. Вземи си я още сега. Хайде. Закачих я, защото твърдеше, че страшно ти харесва. Да, сигурно съм бил болен. Здравей, Матиас. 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 Матиас, Ева. Ева. Ева, Ева. Божичко, какво става? Матиас. Не е истина, Матиас. Сигурно ни е чул, че искаме да останем сами. Матиас, не дайте така! Матиас! О, Боже мой! Аз съм виновен, за всичко съм виновен аз! Матиас! Матиас! Не е честно така! Това е най-добрият човек на света! Как може да свърши така, Божичко? Защо позволи това? Наистина свърши зле този филм! Матиас! Ужасно тежък филм! Не знам защо го съгледах. Сигурно за това съм задрямал. Готово! Най-после свърши! Матиас! Това вие ли сте, Матиас? Да, съм сине. Ти кога очакваше да завариш? Ама, вие двамката, нещо не ми харесва цвета на лицето ти. Как си? Не си добре. Пини едно хапче с магарешко мляко. Действа добре на храносмилането. Вземи. Това било... Магарешко мляко. Хапчето от магарешко мляко. Не съм предполагал, че ти харесват хапчетата от магарешко мляко. Вземи си поне едно. Погледни ме, Ева. Ева, дъще. Ти си плакала? Какво ти стори този грубия? Нищо не съм ми направил, Матиас. Матиас, наистина ли нямате нищо против, че ще живея у вас? Какво говориш? Толкова съм щастлив. Казах ли ти? Какво? Че е щастлив. Разбира се. Разбира се. Разбира се. Разбира се. Благодаря. Здравей, Барбара. Какво ти е? Взех решение и искам да го споделя с теб. Барбара, не дей да ме плашиш. Убедена ли си? Харесвам културизма и ще продължа да тренирам, но по индивидуална и по-лека програма. Добре. И се пази от хапчетата. Край на анаболите. Няма да се пренатоварвам, както досега. Много добре. А какво ще стане с Педро? Говорих с него. Чака отвън. Оставаш с него въпреки всичко? Говорихме открито и мисля, че ме разбра. Сигурна ли си? Почти. Барбара, да вървим, имам тренировка. Върви. И се пази. Обещавам. Довиждане. Ето те и теб. Обади ли се Борха? Не, той е... Направо няма да повярваш, намерил къща за балдъзата си. Знам. Как така знаеш? Знам. Кой ти каза? Той. Как ще ти каже, говорила си с него по телефона и не си му казала... Успокой се, той е тук. Борха? Да. Как така? С нова блузка ли си? На Марсиала е, после ще ти разкажа. Разкажи на всички, Силвия, Борха. Тук е. Хайде бе, човек, крайно време беше. По дяволите.
Какво правиш тук? Марсиал каза, че си отишъл да гледаш къща за сестра си. Да, огледах я. Когато ти излезе, аз им се обадих и им разказах за ламата. Те разгледаха къщата и я харесаха. Превъзходна е. Чакаха, но имаха ангажимент и си тръгнаха. Сестра ти купува къщата? Да. Дори подписаха договора. Страшно са доволни. Очаровани са. В момента празнуваме и поливаме. Разполагайте се. Начо, да те предупредя, че я продадохме за 500 000 по-малко. Нали разбираш? Естествено, Начо, както на съседа ти, нямаше начин. Цял ден те търси и те преследвам. Ужасно съжалявам. Сгреших, че не ти оставих съобщение в клиниката, но понеже казаха, че си на визитация и... Явиш кой е. Как си, начете? Идвам да оправим работата. Не може да ми се надуваш така като пояк. На всяка цена трябва да продадеш къщата. Хайде, не, тапишон. Именно, трябва да я продам, всъщност. Вече е продадена ламата. Я, стига. Ето на тези господа. Това ще гале? Не. Запознай се, приятно ми. Продадена? Да. На този господин. Яла. Искам да си поговорим насаме. Да видим какви ще ги наприказва. Мога да си представя, като го знам каква стока е съпругът ти ще се изплаши. Това е визитката ми. Обадете ми се. Довиждане. Тапишон! Кой беше този? Остави. А кой е тапишон? Не обръщай внимание. Какво ти каза? Няма да познаеш, предложи ми. 1 000 000 отгоре, за да я откупи. 1 000 000 отгоре? Да. И? Какво и 1 000 000 от него и половината, която ви отстъпихте сега с Силвия, сме с 1 500 000 напред. Ще питам сестра ти. Да, те харесаха къщата, но предложението не е за изпускане. Да, да. Ама вие... Нали нямате нищо против да се допитаме до тях, за да я препродадат? Все пак ние... Пошегувах се, бе, хора. Не дай, че ни изплаши, момче. Забравихме да включим клауза, че тази къща не подлежи на продажба на член от семейство Ламат. Начо, това го разбрах. Но не ми стана ясно това за тапишона. Не ме настъпвай по мазола, че не отговарям. Добре де, тапишон. Гледахте епизод от испанския сериен филм «Семейен лекар», представен от Евроком. Гледайте безмилостните коментари за дълбочени анализи на професор Юлиан Вучков. Специален гост ще бъде професор Крум Кацаров, гастроентеролог. Неделя, 15 октомври, от 20 часа. Само в предаването «Времена и нрави» по Евроком. Очаквайте в предаването «Резонанс» на 16 октомври. Разговор по темата «Готова ли е София за председателството на Съвета на Европейския съюз?». Гости – политическа група 5, общинските съветници Венци Мицов от политическа партия «Глас народен», Иван Велков от политическа партия «Зелените» и Симеон Славчев – независим. И по темата «Сблъсък на лидерства» гост – доктор Ирена Тодорова, политолог от Института за дясна политика. Бъдете с нас на 16 октомври от 20 часа само по Евроком. Какво става, като съчетаете шведска чувствителност с парижки стил? Днес ще разберем. Аз съм Мора Гриерсън и съм в красивия Париж. Днес в предаването ще ви покажем едно удивително парижко апартаментче, също така и претъпкан до краен предел дрешник, в който, след като приключим, ще може всъщност дори да се влиза. Гледайте ни. Аз съм Хана Симон и съм в Торонто. Представете си да влезете в къща, която се продава и веднага да разберете, че това е домът за вас. Точно това е станало с Майкъл Стюарт и Кристофър Кланси. Техният дом е историческо бижу на 170 години, в което всичко, от рамките на вратите до корнизите и камините, е в оригиналния си вид. С изключение на кухнята. Ние ще реновираме кухнята с всички модерни удобства, като запазим историята и нейния чар. Пространства за живеене. Документална поредица. Париж, Франция.
Феликс и Аса са от Швеция, но сега живеят в Париж. Те са младоженци, които се наслаждават на невероятния си дом в проспериращ квартал. Сградата датира от 19 век и според слуховете някога Салвадор Дали я е ползвал за ателие. Аса е художник и има студио за керамика наблизо. Феликс работи по-близо до дома. Той е архитект и основател на Института за архитектурен дизайн в Париж. Той лично е надзиравал всеки детайл при ремонта на този невероятен апартамент. Не се страхувам да смесвам материалите. Харесвам контраста, например, да смесвам нещо гладко с нещо много грубо.